Ето ги двамата, други полуфиналисти при най-тежките. Гюрген Хованесян от Армения и Бокходир Джалолов от Узбекистан. Жалко още веднъж за нашия Петър Белберов, който мисля, че имаше шансове да преодолее украинецът Цотин Рогава, но някаква травма още в самото начало в вътрешната част на лаката. Нещо наистина неприятно, но случва се и това. И напред Цотин Рогава вече очаква победителят от този двубой. И това ще бъде и последен в вечерната сесия на полуфиналите на живо в ефира на BioAmbi Sport TV. Така, докато започнат двамата, може да направим една ретроспекция. В вечерната сесия трябва да поздравим Стойка Кръстева, която до 51 кг се справи с американката Вирджиния Фукс с 4-1 серийски гласа. И утре ще я гледаме в финалите срещу казахстанката Ангелина Лукас, на напълно преодолима съперничка. Малко по-късно Хавиер Ибанес, кубинеца натурализиран, се създаваше за България. Победи с 5-0 Луис Габриел Оливейра от Бразилия. И утре на финала в категория до 57 кг ще срещне, бих казал, непретенциозния молдовец Дорин Букса. А третия ни представител в вечерната сесия преди малко, Белберов, остава с бронзов медал. Накратко за тези от вас, които са пропуснали и следобедната ни сесия. Днес абсолютно 6 часа бокс на живо в ефира на BioAmbi Sport TV. Наистина вече ставаме и бокс TV. Станимира Петрова до 57 кг отнесе украинката Юлия Циплакова с 5-0. И в утрешния финал ще срещне рускинята Карина Тазабекова, която елиминира другата ни представителка тук, Светлана Каменова. Също големи шансове за Станимира Петрова. Друга наша българка Милиса Юнузова остана с бронзов медал до 69 кг. Даниел Асенов пък без борба преодоля Брендан Ирвайн и утре ще срещне индиеца Дипак Кумар. Също не мисля, че трябва да има проблем. И последният от нашите участници Радослав Пантелеев в категория до 91 кг. Днес се справи с Вилфред Флорентен от Франция с 4-1 сенийски гласа. И утре на финала ще боксира срещу Нарек Манасян от Армения. Сега обаче да видим и последният двубой от вечерната сесия на полуфиналите. В червено арменеца Гюрген Хованесян срещу Бокходир Джалолов от Украина. Хованесян отстрани тук друг наш състезател, натурализирания кубинец Йон Ернандес в начетвъртфиналите го елиминира Хованесян. Виждате, доста здрав физически арменеца. Не че узбекистанеца е по-малко корав. Но поне по-мощен изглежда. По-колоритен на арменския боксер. Да видим обаче колко това ще му помогне. Видяхме вече узбекистанците колко са корави. С доста странно име Бокходир. И определено представителя на Узбекистан е по-добрия до момента в първите 2 минути на този първи рунд. Виждате как държи с отново два тежки удари в главата на Хованесян, който сега добре се държи, въпреки че понесе толкова удари. Приканва съперника да го атакува. Не мисля, че е добра идея това. Все повече намира самочувствието. Сега удари в трупа. Още веднъж мисля, че тук бе поразтърсен здраво арменеца. Така както върви, май няма да продължи този мач дълго. Доста разпилян не изглежда Хованесян. Макар че върви напред, отнесе доста тежки удари. Сега обаче, сега пласира много силен десен в главата на своя съперник, който обаче не изглежда някакси да е притеснен от това. Продължава да налита. Но и тук мисля, че само гонга спаси арменеца от отборяването на рефера.
seconds. Out. Това виждам, че е добра кондиция, тук показва Георген Хованесян. Не съм наблюдавал срещу натурализирания кубинец Ернандес, но щом го е победил, би трябвало да е сериозен боксер, макар че не го видяхме през първите 3 минути. Да е подложен на тотален тормоз от страна на узбекистанеца Бохудир Ялов. Активизира се сега Хованесян. Може да му определено да отчетем, че е издържа на удари. Сега пък клинч от страна на узбекистанеца. Все пак да припомним, че това е плюс 91 кг, така че сме толкова придирчиви към темпото и към доста тежки са боксерите. Ударите им също. Още един десен прав попадна в главата на Бохудир. Не е толкова активен вече узбекистанеца. Ето сега вкара един аперкът Хованесян. Тук се спъна на пода. Добре, че не падна. Ще има забележка за съседателя на Узбекистан, който поне според мен, като че не много правилно разпредели силите си, бе много активен през първия рунд, не много през втория и сега не знам дали ще издържи последните минута и половина. Докато Хованесян пък на другия полюс не започна добре, отнесе доста бой през първия рунд, но пък след това се посъвзе и атакува непрекъснато, макар и не винаги да вкарва попадения. Предупреждение сега за опасното завъртане. Да видим тази последна минута кой ще нанесе повече удари или по-тежки и по-точни. Двамата вече увисват доста. Последни секунди. Отново Хованесян, но определено арменец е този, който е по-активен и по-свеж изглежда. Похвално старание на двамата, поне в тази категория над 91 кг. Виждате, до последната секунда поне се опитват да се нанесат удари. И края на този матч. Поздравления за двамата. Наистина направиха хубав полуфинал. Последен в днешната програма. Очакваме да разберем и кой е втория финалист тук, след като другият Цотни Рогава щастливо се промъкна до финала след контузия на нашия Петър Белберов. Победител с неединодушно решение на съдиите. Winner by split decision into the red corner. Точно така, Георген Хованесян явно е предпочетен, заради това, че бе по-активен
дигат ръце от лагера на Узбекистан. Да видим с колко. С 4-1 съдийски гласа. Сравнително равностойно. Но ето това е финала в последната категория над 91 кг. Цотни Рогава от Украина срещу Георгиян Хованесян от Армения. Така, това бе всичко. Да поздравим нашите 5 финалисти утре. Това са Станимира Петрова при жените и Стойка Кръстева, и при мъжете Даниела Сенов, Радослав Пантелеев и Хавиер Ибанес.